Титулата цар на домашното вино тази година заслужи жена. И това е Теодора Бузова. Нейното семейство се занимава от 2008 година с производството на вино. Това заяви пред камерата на новините на телевизия БАЦ нейният съпруг Кирил Бузов, който взе отличието от нейно име. В следващите минути вижте репортаж от традиционният празник, организиран от община Петрич, който тази година се проведе на стадиона в село Ръждак. Отново господин Коларов ще трябва да награди почетното първо място. И то е за госпожа Теодора Бузова. Първото място. Нейният съпруг. Аплодисменти. Той ще получи наградата. Първото място. Теодора Бузова, нейният съпруг е тук. Аплодисменти, моля. Честита награда, господин Бузов. Благодаря, честит празник. От колко време се занимавате с вино? Ами, от 2008 година нямам наследствено вино. Ще издая една тайна. Преди години започнах много често да сънувам, че отглеждам лозя. А, така. И две години подред търсих някъде масив, за да си купя, за да започна да отглеждам. Но не можах да успея. И веднъж ходих да помагам на мой близък на лозята и една възрастна дама, като ме видя и каза, синче, имам лозе, на тебе ки го дам. И така стана, купих го от нея, отгледах го дълги години, хвърлих много труд, беше един сорт, изрязах го, направих още три сорта, които да съответстват на това, което искам като вино, защото беше широка мелнишка. Не казвам, че е лошо само широко мелнишка, но исках да постигна вино, което да е пълно и с багри, и с плътност, и с цвят, и с вкус. И така от 2008 година насам, малко по малко, с общи усилия на семейството и на всички, лозето, което се научи, трябва да го отглеждам и благодаря на Господ, той ми дава сили на мен и на семейството и създаваме продукт краен от самия труд. Искам да пожелая на всички да е здрава годината, да няма болести, пълни кошове, пълни товари с грозде, да преливат и от бъчи, както каза Лозан. Народа да е здрав, да е спокоен от спокойни хора около него и щастливи хора, които, нали, да нямат притеснения, да няма нещо, което да ги дразни и да ги нервира, защото народа има нужда от спокойствие, народа има нужда от топлина, от любов. А днеска е за нас Трифон Зарезан, а някои честват и Деня на влюбените, но виното е и любов, виното е и душа, виното е и сърце. Затова искам да пожелая на всички вино, лозо, грозо производители и на всичките от община Петрич хора, да се здрави те и техните семейства и успешна година пожелавам. Нека има повече капки, за да са повече товарите грозде. Да може да прелива през праговете на вратата виното. Ей, рилия да е! Здравейте, господин Котомано. Вие сте винаги най-атрактивните тук при тези церемонии. Благодаря за комплимента. Всички сме атрактивни тук, заедно с гостите, с участниците в програмата. Твоето присъствие придава колорит. Кажи ми сега, вино произвеждаш ли, правиш ли? Миналата година малко
Лоша беше, за съжаление. Реколтата ли? Реколтата, но за сметка на това, по предни години имаме достатъчно натрупени в мазето, така че без цървено винце не сме останали. Ма не ви казват, им вино веритас, във виното истината. Освен това, че истината във виното, искам да кажа, че вино се пие само в три случая. С мезе, без мезе и когато има вино. И с приятели. И с приятели, естествено. Това е най-големото постижение на човечеството, откритието на виното.